80 кг изсушен канабис в чували, близо 300 стръка полусуха марихуана и още 300 кг от насъждения в тайна нива са конфискували униформените през специализирана полицейска операция през изминалите два дни. Те стартирали работа по оперативен сигнал в полицията за производство на наркотици в особено големи размери с цел разпространение. Установен е собственика на имота, установен е с какъв автомобил се придвижва. На 9 в около 18.40 над вечер е спрян за проверка джип Nissan Terrano с шуменска регистрация, управляван от 32-годишен мъж, също от град Шумен. При направения тест за наркотици се установява, че водачът управлява МПС след употреба на наркотици, като теста реагира на канабис. При последвалите претърсвания в колата и къщата на 32-годишният ветеринарен лекар в квартал Дивдядово били открити чувалите с готови за продажба канабис. Пак там се сушили още 298 стръка. Униформените се натъкнали и на цяла нива с достигнали пълна зрялост растения в околностите на село Янково. По-интересното е, че за да открием нивата, използвахме следово куче, използвахме ресурса тук на специалните сили в областна дирекция, претърсихме целия район, открихме място. Нивата на площ 50 квадратни метра била трудно достъпна. Там полицаите преброили 51 растения, повечето от които надвишавали 4 метра височина. Те изглеждаха свитна кипариси. Разследващите признават, че толкова високи растения и такова голямо количество продукция виждат за първи път. Тук производството надвишавало произведената марихуана на 5 оранжерии, които бяха разкрити през последните години в региона. За това престъпление законът предвижда затвор от 2 до 8 години.